Някога тук са кънтели аплодисменти. Хиляди хора са ставали на крака, а бетонът е вибрирал от емоция. Днес останала е само тишината. България е осеяна с паметници на едно грандиозно спортно минало. В това видео ще направим географски разрез на разрухата. Ще посетим 11 спортни съоръжения, в които са инвестирани милиони, за да разберем какво се обърка. Започваме от София. Първият ни маркер се появява в югозападната част, квартал Мотописта. Името звучи като обещание за висока скорост и адреналин, но какво остава, когато мечтата за скорости спре? В квартал Мотописта лежат останките от трасето за спийдуей, което е дало и името на квартала. През 70-те и 80-те тук се решаваха световни квалификации, а ревът на 500 кубиковите машини беше пулсът на Южна София. Някога тук е кипял моторен спорт, шум от двигатели, мирис на бензин, публика по трибуните, стартови решетки, които са обещавали битка за части от секундата. Тук трябваше да реват мотори, но вместо това се чуват само съдебни спорове за собственост. Преместваме се само няколко километра. Следващия маркер се появява в друг софийски квартал, който също носи името на спортно съоръжение – Хиподрума. Квартал Хиподрума дължи структурата си на царския хиподрум от 1923 година, който е оформил и архитектурата на квартала с дълги прави улици. Днес на мястото на някогашния хиподрум има изграден парк, жилищни сгради, а и там се намира Дом на културата Красно село. Докато прелитаме над града, няма как да подминем и мъртвите зони – стадион Септември в Красна поляна и стадион Раковски в Лозенец. Десетки декари ценна градска земя, блокирани в административно безвремие. В самото сърце на Борисовата градина лежи още един символ на забравата – колодрумът Сердика. Построен през 1930 година, той е бил архитектурен връх за Балканите. Неговите бетонни виражи, проектирани за високи скорости, днес са само паметници. Колоездачната писта е с олимпийски размери, дължина 334 метра. Разполагала е с 5000 седящи зрителски места. Днес пространството се използва за култура, музика и събития. На метри от него, под асфалта на метростанцията, лежи историята на стадион Юнак. Първият национален стадион на България, превърнат по-късно в ледена пързалка. По пътя от София към Перник се намират останките на първата шанца за ски скокове в България. Шанцата на Черния кос е уникално за времето си съоръжение, строено още през 1930-33 година и е първото по рода си в България. Запазва се функциониращо до 1987 година. Извървяла дългия път през различни епохи, шанцата днес е тотално унищожена от времето. Подобна и съдбата на шанца Мусала в Боровец. Тя беше част от голямата мечта за Олимпиада, но днес търчи над курорта като ръждясал паметник на времената, когато мечтаехме за полет, без да мислим за приземяването. Един от най-големите митове е, че идеята за Формула 1 в България е нова. Истината ни връща в средата на 80-те години, когато социалистическа България влиза в тиха надпревара с Унгария за първото гран-при зад желязната завеса. Избрани са полетата край Сливен. От момента, в който възниква идеята през 1984 година, до края на социализма през 1990 държавата е инвестирала над 25 милиона лева в строителството, а допълнително са осигурени още 800 милиона долара от 3 чуждестранни компании. Ако проектът е бил реализиран по план, то през 1992 година Сливен щеше да стане сцена на най-бързите пилоти на планетата. Пистата била предвидена да отговаря на изискванията за провеждане едновременно както на автомобилни ралита, така и на състезания с камиони. Общата дължина на трасето била 4266,95 метра, половината от които в прави отсечки.
Пренасяме се в Пловдив, където откриваме гиганта в Кома. Стадион Пловдив е най-голямото спортно съоръжение на Балканите с капацитет от 55 000 места. Реконструиран е в края на 80-те, а през 99-та година именно тук Металика разтърсиха трибуните. Но стадионът никога не получи акт 16 за втория си етаж. Трибуните стоят недовършени, секторите полузатворени, а потенциалът напълно заключен. На картата стадион Пловдив е масивна структура, но в реалност е замръзнал проект, който все още чака своя окончателен сценарий. Във Варна, в квартал Младост, откриваме Скелета. Тази незавършена мегаструктура е трябвало да бъде мултифункционална зала от световен клас. Изграждането на съоръжението е започнало през 80-те години на миналия век и поради липса на финансиране в един момент строителството спира. Комплексът, разположен недалеч от морето, така и си остава незавършен и никога не е приемал спортни състезания. Ръжда е прояла покривната конструкция и трибуните, а част от помещенията са с рухнали зидове. В Плевен стадион Белите орли разказва историята на частния провал. Първият модерен частен стадион в страната днес е пасище, където природата буквално е изяла седалките само за 2 десетилетия. Планиран като стадион за футбол в английски стил, без лекоатлетическа писта, с трибуни непосредствено до игрището от 20 000 седящи места и козирка. Подобна е съдбата и на още десетки общински стадиони, разпръснати из цялата страна, които днес са само паметници на някогашната ни футболна слава. Но нищо не боли така, както гледката на Червено знаме в София. Построен за Европейското първенство по плуване през 85-та, това беше най-модерното съоръжение на Балканите. 5 басейна, 2 от които открит и закрит, с олимпийски размери, хотелска част, кула за скокове и трибуни за 4000 души. Днес гледката е апокалиптична. Водата в басейна е заменена от дъждовната тиня и саморасла растителност. Подобна е несигурността и около зала Универсиада, домът на българският баскетбол, който днес тъне в мрак и неясна собственост. Тези места не са просто бетон. Те са ресурси, които сме изгубили. Всеки изоставен стадион е пропуснат шанс за следващото поколение атлети. В свят, който говори за устойчивост, тези призрачни арени са най-голямото предизвикателство пред бъдещите урбанисти. Кое от тези места ви боли най-много да виждате в руини? Знаете ли и други изоставени големи проекти? Пишете ни в коментарите.